социално ангажирано изкуство, което означава, че ние, че всъщност резидентните артисти, тези, които са част от тази резиденция и са кандидатствали за да бъдат част от нея, са имали идея, в която да имат намеса по някакъв начин за проблем или някакъв въпрос, който ни вълнува в естествено общество. Thank you.